Най-добрият начин да приключиш дадена връзка или ситуация е всъщност като я оставиш да гладува. Защото конфликтът търси внимание, а в момента, в който се ангажираш, ти го захранваш. А това, което храниш обикновено, знаете, то расте. Но ако просто го оставиш и го лишиш от твоята енергия, то буквално изчезва. Както примерно огънят бива лишен от въздух по същия начин. Не забравяйте, че света е създаден по модели. Много е важно това да се знае. Каквото долу, такова и горе, каквото в малкото, това и в голямото. Причина и следствие. Няма как да се разграничат нещата, че за едно нещо работи, а за друго нещо не работи. По принцип, това е много хубаво да се запомни. Сега лошото е, че повечето хора са заклещени в такъв кръговрат на реакция. На реагират и връщат. Реагират и отвръщат до безкрай. Всъщност това е една игра, която се играе отново и отново. И всъщност тайната е, че въобще не се налага да се играе. Просто излезте от играта, отстъпете, дайте крачка назад и приключете с тези глупости. Толкова нови неща ще ви се случат, когато спрете да играете и да отвръщате на негативното с негативно. Толкова хубави неща ще ви се случат в живота, толкова естествени по своята същност отвъд негативизма, че просто няма да ви се повярва. Дори самите вие ще останете много чудени. Всъщност истината, защо това е така, е защото където е насочено вниманието, там се насочва и енергията. Всичко, което се случва около вас. Така че ако искате да вървите напред, вървете. Не отвършите на негативизма, не се борете с него, не се борете с това, което ви дърпа назад в стария омагьосен кръг и всичко ще бъде наред. Вместо това просто се откъснете изцяло, прекъснете кръговрата и повярвайте ми, ще живеете живота, който искате. И самият живот дори се приспособи към вашето отсъствие, към тези нисши вибрации енергии. И тук се крие всъщност истинската сила. Тя не е в съпротивлението, а всъщност в пренасочването. Защото по този начин се отвързвате от стари приемки и всъщност вие създавате нови. Вие ставате създател. Спирате реакцията на живота и всъщност започвате да проявявате това, което вие желаете и искате и това, в което се превръщате. Може да превърнете всяка една ситуация, първоначално видима като негативна такава, да я превърнете в съвсем позитивна, само като използвате съзнанието си, сърцето си и всъщност да решите, че това не е край на света, каквото и да се случва. Това не е край на света и всъщност даже имате преимущества, които много хора ги нямат. Ние в днешно време живеем животи, които преди векове само кралете и кралиците са живяли. Това да можеш да се изкъпеш всеки ден с топла вода, да имаш на масата си храна каквато поискаш, от каквото естество. Това е било привилегия за хора на много високи позиции и нива. Така че всяка една малка спънка, всяко едно нещо, което ви се струва, че е непоправимо, че е трагично, че в момента нещата са много зле, не. Насочете се веднага и своето внимание към това, че първо вие винаги се справяте, че сте здрави, че можете да се излекувате, ако не сте здрави, както всъщност може да се разболеете, ако сте здрави, да сами да се разболеете. Тоест, искам да ви кажа, че силата е във вашите ръце по всеки един начин и във всеки един момент. Всеки един хубав и красив момент може да го прекроите и да го създадете като най-гадния, непоносим, отвратителен момент. И точно обратното, всеки един тежък, отвратителен, непоносим момент може да го прекроите в това да бъде един прекрасен, хубав, много приятен момент, дори и спомен, който ще ви остане като такъв. В зависимост от това как се настроите тук и как приоритизирате нещата. Не се самозабравяйте и всъщност искам да ви задам един въпрос много важен. Вие всъщност живеете ли живота, който искате? И бъдете откровени пред себе си.